Приветствие на откриването отправи председателят на управителния съвет на спортен клуб по лека атлетика Берое Иван Колев. Нашия скромен празник при 5 години стартира с голямо желание от страна на децата на Стара Загора, а днес вече, за съжаление, няма да се превърне голям празник заради събитията в държавата, които ни дадаха възможност на някои клубове да присъстват. Но въпреки това вече има интерес от много клубове от цялата държава и се надяваме този наш вътрешен турнир да се превърне в един общонационален следващо му издание. Колев коментира и подготовката за лекоатлетическия турнир Самарско знаме, който ще се проведе на 19 юли. Особени благодарности на община Стара Загора и именно и лично на кмета, тъй като това е общински турнир, той винаги се е подпомагал от общината. Този турнир, който ние го рестартираме след повече от 20 години липсата му, просто за нас е огромна чест. Се надявам наистина да се получи един много добър спортен празник за града. Тогава, тъй като ние сме организатори с клуба по лека атлетика Берое, ще имаме възможност клуба самия старт да се проведе в по-късните часове на деня, на осветление, което знае, че нашия стадион има. И в тази връзка не мога да не спомена, че вече съм убеден, че това е най-доброто, най-красивото съоръжение в цяла България. Особено в доброто съжителство между футбол и лека атлетика. Така че в по-късни часове на деня се надявам да има и по-добри спортни резултати. Шанс за турнира е, че той се провежда в такова време от годината, които са последните възможности за постигане на нормативи за участие на по-големи първенства, така че се надяваме да има и добри спортни успехи. На лекоатлетическия турнир Стара Загора участва една от най-големите надежди – народната атлетика Галина Николова от Харманли. Готвя се сега за турнир Павел Павлов. Имах малко проблеми с контузии, но се надявам всичко да е наред и да успея да бягам малко по-бързо. Други големи състезания след Павел Павлов, може ли да те видим и на Самарско знаме? Първенство за мъже и жени. Опитвам се да покрия норматив за първенството. Да, на турнир Самарско знаме също се участвам. Харесвам и стадиона тук, пистата. Супер е тук. Всички лекоатлети, участващи в турнира, получиха специално изработени тениски.